днес. Поработих малко в офиса на един от клиентите и все повече и повече осъзнавам колко е важно ти да имаш индивидуално отношение към хората, с които се общуваш, партнираш, комуникираш и човек лесно се захласва в това да автоматизира всичко постоянно. Да се каже, сега имам тук някакви клиенти, имам някакъв продукт, дай да делегирам всичко веднага, да си го махна от главата, да се концентрирам върху важните неща, което само по себе си е така. Обаче има един момент, който от автоматизацията се губи това разбиране за реалните нужди на клиента, положението, в което се намира и най-малкото, което е да разбереш дали ти можеш да си му полезен на него, не само той дали може да ти е полезен на тебе, дали това, което той иска е реалистично, това, което ти можеш да предоставиш, дали работи за тях, а не просто да предложиш това, което ти продаваш и те да се оправят. И такъв тип сесии, работни, съвместни, са изключително приятни, освежаващи за това да се изчистят всички тези въпроси. Всеки един проект, който го правим, клиента, с който работим, той да може да се закълне в нас, че този продукт е качествен. Не да колдимейлвам, не да колдколвам, макар че само по себе си те уменията учат на много полезни неща, просто го смятам за все по-неефективно и по-неефективно. Може би е само защото мозъка ми не иска да го върши това. И ми е една идея неприятно. Това също е възможно. Все повече и повече се убеждавам, че трябва индивидуално отношение с хората. Да направиш нещо от себе си, този човек да види, че не е просто поредния. Не е просто един от отговорилите 500 имейла. Поне в момента съм на този етап. Наистина може да не съм прав. Може реално да се газлайтвам по някакъв начин. Да не искам да върша някакви неща, които реално ще скалират бизнеса, обаче мен към момента това не ме кефи. След малко отиваме да правим подарък на много близко приятелче колега в агенцията. Ще го изненадаме с нещо много готино, така че след малко ще видим. А повече съм учуден за това. Чакай. Та най-много кутията ще го впечатля от всичкото. Не знам, честно дума. Ходихме до Полша да я откраднем. Малко лошчета след дългия работен ден, но от сутринта до сега вече така за първи път. Почвам се освобождавам, после ще хапнем един душ и ще довършим малко по приоритетни задачки, ако има, бих така се изразил. Защото в този момент вече аз съм уморен ментално, не че не мога да избутам и не мога на воля да продължа напред, просто там не е ефективен. Не мога да разсъждавам, не мога да се концентрирам много дълго. И няма логика да изпълнявам някакви супер сложни задачи, просто защото няма ги направя добре. Така че ще видим нещо, което наистина е приоритетно, ако не вече нещата ще ги разпределим. Но иначе не беше лош ден със сигурност. Втора вечер, поредна вечер. Дявчо. Брат, мога ти кажа, че билдинга на храната е може би 80% от снимката. Тоест аз колкото я си играя да го едитвам, да го пипам, да го мипам, ако не е хубаво структуриран бургера, то не изглежда добре. Не, те са окей. Сега ще е много по-лесно според мен.
Защото сме свикнали. Значи и ние те знаем долу-горе какво да правим. Ще я ти казвам, че днес тъкмо сутринта, аз цял ден се занимавах с това. С ChatGPT. Купих си код. Аз преди една година пак бачках с код. Сега пак си купих код. Мога да ти кажа, че те не случайно в момента е така хайпнат. От информативна гледна точка да му дадеш информация, да го накараш да влезе в някаква роля, е брутално добър. Брутално добър. Това, което направих е, сега има няколко проблемни клиента очевидно. И му казвам, нали, той има брат брутално и той те пита въпроси, разбираш, той ти отваря един промпт въпросник и ти задава въпроси, ти цъкаш нещата. Много яко звучи, да. Супер удобно. И нали, ти му даваш роля, аз съответно му дадах, искам си някакъв визионер, такъв да тригърваш дискусия. Реално да задаваш правилните въпроси, дава изключително правилни работи. Той ме пита, ако са най-успешните видеа, ако са най-неуспешните видеа. На различните AI, това е брутално, човек. Аз даже гледах сега някакви работи мислят, много по-луди работи може да прави. Но пък ChatGPT ще остава за Image Generation, един от най-добрите в момента. Той е комбинация между добър и между ефективен. Не е Midjourney. Аз според мен е кинг за всичко. В смисъл, това ма кеф в ChatGPT, че е пакет някакъв, дето мога да... Това ма кеф в него. По решенията на компанията им се личи, че... Това също е. Че нещата не вървят добре за тях. Просто спират сора, някакви работи правят, дето се личи, че търсят нещо. Пробват някакви щурци. Ето, господин. Този, който ти даваш мястото или сайта или клипчета. Сега почвам да го правя това нещо и примерно клипчето почва да имат по 1 милион гледани. YouTube как ще ми плати? Примерно. Добре. Ще направя бизнес, ще стана милионер, ама сега как ще ги изтегля от фирмата? Часът е близо 10 часа в момента. В общи линии доста размишлявах върху това. Целите на един човек е за това колко бързо трябва да бъдат постигнатите и кое определя дали си ефективен в това да ги постигаш. И понякога лично аз изпадам в много големи запитвания към самия себе си, дали върша достатъчно работа, дали вървя в правилната посока, кога ще се постигнат някакви цели, гледаш някакви хора в Instagram, в YouTube, някакви предприемачи, хора, дето постигат разни неща. Повечето време въобще не е реално. В действителност пътя е много чукан, много бавен, много тежък и всеки колко да е успял минава през този път. Иска или не иска, колкото и бляскал да изглежда в YouTube и Instagram, въобще не е така и е хубаво от време на време се го напомняме. Понякога като гледам снимки и видеа от преди една година и успявам да резонирам реално колко съм постигнал през този период, колко съм се променил като човек и колко съм израснал в всякакви аспекти. Физически, душевно, финансово и всякак. Calling down my name. Why don't you hear me wonder? Ooh, ooh. Много хубаво пет. Приключихме тренировката. Приключи месеца. Това е снето на 4 април, надявам се на 5 април да е качено вече. И... Колко човек. Няма жива душа тук. Приключваме. И следващия клип.